сока от джибрите, с който ще варим ракията. А тук е твърдата част. Ей, това не се еде, бе! Ето къде се намираме в момента. Ракията се вари в казана вече. Няколко думи защо варим тази ракия. Преди баща ми да почине, сложи и джибари. Той всяка година правеше вино и ракия. И ще е зиян и неуважение към целият този труд да отидат на вятър тези неща. И затова решихме с Живко, мъжът на сестра ми, да дойдем да сварим ракията, тъй като виното вече е готово. И да видим, за първи път ни се случва да варим ракия сами. Някои неща сме запомнили, за други намерихме записки, кое как се прави. За тези неща прочетахме в интернет. Първи опит, надявам да се получи. Аз лично ракии не пия, но виното се получи много добре. И може би след месец, след като бъде разредена ракията с вода до нужния градус, отлежи, изпари се, ще мога да ви дам мнение и за самата ракия, въпреки че, както казах, не съм много голям любител на ракията като цяло. Аз съм уиски човек. Това е, готови сме с варенето. Сега следва път към вкъщи, опаковане на багаж и тръгване към Пловдив. Вчера късно пристигнахме в Пловдив. Нямаше как да завърша подобаващо деня, защото бях много изморен, бяхме много хора натъпкани в колата и не остана възможност. Днес вече текат подготовки за празника, месец е питки, правят се сурвачки. Аз излизам да говоря навън, защото вътре е такава лудница, се прескачат много хора, всеки с различни задачи. Съответно на племеницата постоянно гърми телевизора с някакви детски новогодишни филмчета и е прекалено шумно, за да се води какъвто и да е смислен диалог с камерата. И затова реших да ползвам колата. Сега излизам и отивам до магазина за последни покупки и започваме да месим питката. Мама, ладно помогни с това, не мога да го... Как те държа към чили? Такъв ли? Като цветенце. Това красиво стана. Оха!
ти хубаво. Късмета сега ли да си го прочета?